О, добро утро! Днес отивам в София за състезанието по плуване. Да тръгвам. Аз ще му купя корни. Ако аз го победя, Фанта ще ми купи. Ай, залагат на нас. Също така. Пишете кой ще победи. Ще плувам 50 брус. И това ще е за днеска. Другите няколко дни от състезанието в София. Той ще излезе в събота.